Така да ви обясня малко за днешния риболов. Дошли сме за платики, може би. Да, за платики сме дошли. Ево какво фанеме. Взел съм една въдица мач, една на дъно, която се ще направя, и две спининг въдици. Едната за костур, другата, да, знам, ако има нещо по-голямо, бяла риба, примерно. И така. Знаеш какво си ти? Какво си ти? Казах ти да вземеш мокрите кърпи. Верно ми каза да вземем мокрите кърпи. Как се избършим? От панталона. Ти с лакоста гащи на... Право как са ми студени ръцете, нищо не усещам. Обаланка. Тестваме каква дълбочината. Имам шишарки по него. Оцелил съм дълбочината перфектно. Дали? Да. Добре, знаеш кое винаги съм се чувал много? Какво? Виж сега, като се заклеваш там, все едно то си има някакво течение на там. Обаче пувката не мърда. Да. Защо не мърда? Защото има тежести и пувката като стопър там. И държи да не потъне. Да, смисъл да не ходи на там. Дали? Да. Е така, клипчето. Клипсуваме. И проверим още един път. И фърляме едно топче, две. И метаме и почваме огъня. Та много дълга. Да, бе. Нека по-бързо, трябва да че замътнаха ръчичките. Там е перфектно, добре. Ча фърляме една-две топки. Не можахме да се сетим да си вземем в момента. Там е бомба. Ча фърляме по една топка, две. И почваме огъня. Не, малко е мокра. Сега видим дали ще оцелиме. Да, не става, трябва да оправя сахранката. Много е мокра. Да, защото виж, че се разпада, трябва да държи като топка. Чак като цопне тогава. Още една мъничка. Добре, обаче това с тези очила не става, брат. Аз се вкасах, почти не виждам. Уигъл, уигъл, уигъл. Бега ли? Че бега, куче пре. Пътрички. Три за сук, даже два май, че тази кука не е толкова голяма. Але три. Тук съм и студен на ръцете, брат, не мога на цела. Така. Ще метнем една прашка. Тече ми носа. Не там, но... Ще те питам къде ти изчезна пувката.
Метаме една прашка и почваме. Изпустих толкова ми се взема ръцете. Не баш става. Става. Връчах се. Да е още един. Или това другите с мен. Кое? Имаш още ли став тебе? Не, аз ще видя. Но той ще случи работа. Ами? Добре. Има ли нещо да го разеем малко? Чекай малко, така шарките се запалят. Така че служи тук духовете. Това също. Стой, тук сложим. За закуската? Не, да разпалим тази. Но то това не е мокро, не, май не. Не. Той да не чакаш ли? Той така да се затапи. Добре. Outdoor Boys, Outdoor Boys от първия път. Да, Outdoor Boys с неговите работи я мога да направя това. Значи той го прави на минус 20 градуса. Къде ме пувката? Там, добре. Хайде, прехвърлиме. Да метам и дъно. Добре, префърлихме. Измисля. А пувката гледаш ли ми къде? Аз я видях. Им. Браво е. Браво е, Филипс. Той е изгаснал. Да бе, слагай го долу, човек. То не е огън, бе. Има жар. Да бе, ще стане. Трябва да мръднем се. Ще ги мръднем, стой. Горът си само израства доста голямо количество от това. Може би. Гледайте колко е спокойно просто. Дами и госпожа. Ети на шарчица. Принципно мога да вземем още много шишарки и... Трябва да ги събира половин час, бе. Ти знаеш, че може и да кълве. Тя потикта така кълве, като се дине пувката нагоре. Ага. Или пък не. Ще го запалим, какво правим? Ни пребаха шибаните иглички. Да, верно са стъпите иглички, наистина. Право ги махаме тия. Ще се запали, то си има въглен отдолу. Тия са сухи, така че... Той виж, че се разпава. Просто, че големото не се разпава. Те ще са по-трудни. Това е най-доброто, най-удобната пръчка за тази работа.
Оп. Тръгна. Да, бе. Тръгна. Бунга. Буга. Танци, манци. Охо, какво става, батио? И метаме дълто. Снимай му как се фърля. Снимай му как се фърля. Аре да не ни падне бомбата. Тамбур. Така, фърлихме тази въйчка. Да, бе. Оп. Оп. Аре захапи, бе. Кълве. Обаче само го близва. Пак го почукнаха. Оп. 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 Коста. Я сложим живи червите, те са се отдавили вече. Ма събрахме някакви риби, тук има попиване. Мои да са малки, може да са някакъв оклей, нещо е такова мъничко, ама има някаква риба отпред. Ще сложиш 2 червя, може са и много. Стоплиха ли се закуските, бе? Закуските, викам, стоплиха ли се? Що гладна мечка, хора не играе. Уро. Ето, тук нещо скочи, между другото. Е там отпред нека. Оп. Викам нещо звездана. Е тук нека отпред. Обаче ще фърлям на тук, защото на тая не звънци.
Колко по-лека тази въйца просто. Тя е 100 грама, брат. Бе, къде са ми всичките силикони, бе? Къде са ми всичките силикони? Много странно. Да че опробваме това. Освен ако ти не си ми ги откраднал, не знам. Продава ги обаче. Трябва да отида за всички. Си палим пак огъня, че е загаснал. Бил си 20 градуса гледа. 20 са. Нека друга да мога да се 20. Вижте, ще ти кем. Това има някакви бодли по него. Да. Оп. Стара работата. Ръцете са студени, краката са студени и жилката ги. Така. Аз още отида ги снимам, те ще спрат. Че се намери пувката къде. Баш на пувката има нещо.